Тоест, вие разчитате единствено, ако България се върне от пътя си към еврото. Така ли? Еврото трябва да бъде премахнато от нашата страна, защото първо ние влизаме в него в момент, в който еврозоната е в състояние на много сериозна рецесия. Но ние вече имаме купюрите, имаме всичко. Ние разполагаме, ние работим вече с еврото. Ама ние в момента работим с левове, нали така? Да, но Ние не това е случайно въпрос сме на предложили... 2 седмици. Сега, И? вижте да ви обясня как стоят нещата. Какво ще се случи, ако примерно да кажем февруари месец започнат серия от банкови фалити в еврозоната? Какво ще се случи, ако в един момент еврото започне да се обезценява? Какво ще се случи, ако настанат поредица от протести в цяла Европа? Както виждаме, че само преди 2 дена имаше протести в Брюксел, където трактористи, в буквалния смисъл на думата, щурмуваха с багерите си полицията. Какво ще се случи, ако след като днес не някой друг, един от най-авторитетните европейски всекидневници, Фигаро, заяви в прав текст в редакционна уводна статия, че Урсула и Кая Калас трябва да си подадат оставките заради провала на своята политика. Това са неща, които преди няколко дори седмици изглеждаха немислими. Какво ще се случи, ако в един момент видим договорка на най-високо ниво между Съединените щати и Русия, каквато виждаме, че в момента се договаря? Тя ще стане, тя ще бъде факт. Въпросът е кога? Как всичко това ще стане, че ние да излезем от еврозоната, в която вече току-що сме влезли? Ако аз управлявам държавата, това ще стане на мига. И ще ви кажа защо. Първо, ние влязохме незаконно. Като влизаме незаконно с 3 условия. Първото условие е, че бяха фалшифицирани данните за инфлацията. 5,2% е според публикация на НСИ преди 3 дни. Няма нормален човек в България, който да вярва, че инфлацията за една година е 5,2%. Аз карам лизингова кола. Миналата седмица ми се наложи да отида да изменям, понеже в годината се прави това. Нали? Знаем всички масла, филтри и така нататък, и така нататък. Миналата година, понеже тя е лизингова, не ще хода в официалния сервис, не мога да отида на по-ефтино, макар че има. Миналата година беше 340 лева и аз, понеже си пазя фактурата, тази година е 640 лева. Така, не са 5%. Нали? Това първо, фалшифицираха данните за инфлацията. Второ, фалшифицираха данните за дефицита. Не е 3%. Много повече. Затова бяха принудени, за да могат да замажат тези реални 8-9%, за които пак ще кажа, не говоря, аз говори Симеон Дянков. На 30 октомври той заяви, че в интервю по БНТ реалната инфлация в страната е 8%, че са фалшифицирани данните, т.е. реалният дефицит е 8%, че са фалшифицирани и подменени данните за дефицита и най-важно нещо, което каза, страхувам се да не влезем в процедура по свръхдефицит. Това е председател на фискалния съвет. На трето място, като оставим на страна манипулираните данни за инфлацията и за дефицита, има потъпканата воля на българския народ. Ние трябваше да свикаме референдум. На нас ни беше отнето правото веднъж през българския парламент, веднъж